През последните години доста хора започнаха да говорят откровенни глупости за това, че целта на вакцините била да ни чипира. Е, въпреки, че това не се случи, днес вече спокойно можем да кажем, че хора с чипове има. Просто те са много по-различни от това, което си представяте. Ноланд Арбо беше първият човек с имплантиран чип в мозъка от фирма Neuralink и ще се изненадате какво може да прави той. Преди обаче да натоваря церебралния ви кортекс с информация относно чиповете и какво ще се случи с човечеството, нека първо да се представя. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники и днес ще се поговорим за ползите и рисковете от чипирането на хора и животни. Знаете и обаче в кое няма никакъв риск да се абонирате за канала и да оставите ПАЕЦ НАГОРЕ! А пък ако искате да получавате още чипирана информация, може да последвате и социалните ни мрежи. Хайде да започваме! Преди да започнем е важно да уточним, че Neuralink, компанията на Илон Мъск, не е първата, която е успяла да чипира човек. През далечната 1998 година британски учени са успели да имплантират чип в човешко тяло, който бил използван за отваряне на врати, включване на светлини и други неща. Това, което направиха Нюринг, беше, че дадоха възможност на човек с почти пълна парализа да води до някъде пълноценен живот. Нека обаче ви разкажа малко за Newring. През 2016 година Илон Мъск създава новата и революционна невротехнологична компания, чиято цел е да разработва чипове, които биха могли да излекуват много болести, с които съвременната медицина е неспособна да се бори. От тогава насам Нюринг е получила огромни инвестиции, голяма част от които идват от самия Илан Мъск. В немалка част от интервютата си Илан Мъск е говорил, че е възможно неговите чипове да успеят да излекуват Алцхаймер, да възстановят зрението на хората и дори да помогнат на инвалиди отново да проходят. Искрено ще кажа, че това звучи като библейско чудо и вярвам, че всеки от нас би искал това да се случи. В същото време обаче, Нюринг разчита на инвестиции, за да може да продължава да се развива. В противен случай, Илон Мъск нямаше да бъде най-богатия човек на планетата. От друга страна пък, каква гаранция имаме, че този човек и хората, които работят за него, могат да изпълнят нещата, които обещават. От основаването си насам, компанията е работила само върху две неща. Първото е така наречения чип, който е предназначен да се свърже с мозъка, а второто е роботът, който трябва да сложи този чип. И двете неща са страшно интересни. Например, последният прототип на чипа. Егоям ям колкото монета, а от него излизат 16 жички. Всяка около 20 пъти по-тънка от човешки косъм. Отделно, жичките имат 64 електрода всяка, което сумално прави 1024 електрода в мозъка. Самият чип е единственото, което ще виждаме от импланта, като той е позициониран и стърчи от малка дупка в черепа. Признавам, това звучи като сериозно укабеляване, което повдига въпроса как тези жички ще бъдат поставени в жив човек. За тази неяка задача Нюринг е трябвало да създадат специален, свърхпрецизен робот, който да постави импланта в мозъка. Причините, поради които е необходима подобна машина, са, че мозъкът, също като сърцето и бея ни не стои съвсем неподвижно. С други думи, той се движи, което без съмнение е допълнително ниво на трудност за всеки мозъчен хирург. Друга причина за създаването на тази машина е, че жичките, които влизат в мозъка, са толкова малки и финни, че не биха могли да се държат и да се поставят от човек. Както виждате, роботът е въоръжен с множество камери и микроскопи, Именно с тях той се еди движенията на човешкия мозък и наблюдава кръвоносните съдове, така че да не пробие и нарани никой от тях. Ще си позволим да кажем, че малко изглежда като свърхтехнологична шевна машина. Целта на робота е максимално да направи процедурата безопасна и прецизна. Нещо, в което хората не са съвършени. И като заговорихме за безопасност, Време е да обърнем внимание на тестовете с животни. През 2020 година прасето Гертруд стана първото успешно чипирано животно от Нюрайинг. Белите точки, които виждате на този черен екран, представляват невронен пик, който електродите засичат. Благодарение на тази информация, учените могат да разберат, кои точно неврони отговарят за движението на крайниците и кои не. По този начин, само на база невронните пикове, без да гледат прасето, може да се направи изключително точна прогноза каква е позицията на крайниците във всеки един момент. Само една година по-късно, през април 2021, Ньюринг ни показаха още едно животно с чип. Маймуна макак, с името пейджер. Както виждате ето тук, той буквално играе пим понг с мозъка си. Да, технически движи джойстик с ръката си, но ако се вгледате внимателно, то е само за удобството на маймунката. Всъщност, джойстика е изключен и всичко се извършва само с мозъка й. За да бъде наградена, през металната тя получава бананово лакомство. Колкото и впечатляващо да е това, което видяхме, Истината е, че не е нещо ново. Професорът и експерт по неврални интерфейси в университета в Ньюкасъл, Андрю Джаксон, казва, че прототипът на Neuralink е истинско инженерно постижение. Но подобна технология е била разработена още през 2002 година. Разликата между по-старите чипове и този на Илон Мъск е, че Neuralink са първите, които са създали безжичен чип с тези размери. Тоест, такъв, който не е нужно да е свързан с кабели към компютъра, за да изпраща и получава данни. До тук всичко звучи обнадеждаващо и въпреки, че тази технология би могла да помогне на много хора, ние няма да спестим и изкрием критиките, които имаме към компанията по отношение на тестовете върху животни. През 2022 година група за правата на животните с името Лекарски комитет за отговора на медицина е пуснала жалба срещу Нюринг към Министерството на земеделието на Съединените щати. Тази информация дойде от информационна агенция Reuters, която покри историята доста изчерпателно, основавайки се на изтеки документи от Нюринг, както и на анонимни сигнали от самата корпорация. Погуби сметки. Общо 1500 прасета, овце и маймуни са били жертвани в името на напредъка на човечеството, което за добро и лошо е начинът по който медицината напредва и не е нещо ново. Част от разкритията обаче сочат, че много от експериментите са били направени под натиск лично на Илон Мъск, който е търсил бързи резултати на всяка цена. Дори редовно е оказвал натиск върху служители на корпорацията на всички нива. Това е довело до много поверени опити, с което данните стават безполезни. Вследствие на това биват умъртвявани немалко животни с единствената цел да се намари страданието им. Разбира се, не сме ние хората, които ще кажат да и това е вярно и не. Това е нещо, което съдът в САЩ да реши но поне според нашия морален компас. Ако това е вярно, компанията Ньюринг би трябвало да е разпъната на кръст от регулаторните органи в Съединените щати и самият Илон Мъск да понесе лична отговорност за действията си. Тук ще се позволим една лека спекулация и ще кажем, че възможната причина Мъск да бърза толкова много е компанията Синхрон, отново основана през 2016 година от Джеф Безос и Бил Гейтс, която, представете си, също разработва е мозъчен имплант. Разликата в подходите на двете компании е, че прототипът на Синхрон е с много по-малки потенциални възможности от този на Neuralink, но е далеч по-малко инвазивен. В крайна сметка, въпреки цялото бързане на Neuralink, Синхон първи получиха одобрение за тестване върху хора, което още повече обезмисля потенциално прибързаните експерименти върху животни. Въпреки всички тези неща около Илон Мъск през 2021 година, след като събира още инвестиции, Neuralink обявява, че чиповете, които компанията разработва, ще се използват за подчиняване на човешкия вид. <съща> така де, малка шегичка за всички конспиратори в публиката, които не спират да се появяват в видеото ми за плоската земя. Това, което всъщност обявиха, е, че първите хора, на които ще имплантират чипа, са страдащите от квадрипиегия. И по друг начин казано, хора страдащи от парайза, засягаща и четирите крайника, като единственото, което могат да движат, е врата и главата си. В случай, че се чудите как изглежда подобно състояние, ви препоръчвам да гледате филма Аз преди теб с майката на драконите Емилия Кларк. Аз трябваше да го гледам по принуда, но пък се оказа доста приятен филм. След като че път бъде имплантиран, мозъкът ще предава сигналите към електродите, а те от своя страна към компютъра. Така пациентите ще могат да контролират телефона, компютъра и таблета си. Единствено, че силата на мисълта си, а благодарение на новите иновации в така наречената умна техника и умни домове, ако имаш достъп до телефона, можеш да контролираш почти всичко в дома си чрез него. За здрав човек, това сигурно не звучи като кой знае какво, но можете да сте сигурни, че за тези хора е като глътка свеж въздух. Така стигаме и до днешния герой на това видео, а именно Ноланд Арбо, който през 2016 година претърпява автомобилен инцидент. Вследствие на това той остава парализиран от врата надолу. Явно 2016 година е била паметна за доста компании и хора. Именно този инцидент прави Ноланд един от най-подходящите кандидати за Нюраринг. След имплантиране на чипа през януари 2024 година, Ноланд променя част от живота си и много бързо се възстановява от операцията. Той не само, че започва да работи с компютър, но и движи мишката, играе шах и дори Civilization 6. Единствено и само с силата на мисълта си. Въпреки, че последното малко ме обърква. Всички знаем, че третата игра от поредицата Civilization беше най-добрата. Но явно просто Ноланд харесва по-добрата графика на шестицата. Макар технологията да е още в началото, тя би могла да донесе огромни ползи за в бъдеще. Например, подобни чипове могат да върнат способността на незрящите да виждат. В крайна сметка, ние не виждаме чрез очите си, Очите са просто сензорите на тялото, които изпращат сигнали към мозъка и в крайна сметка той ги интерпретира. Тоест, всеки човек с тежки очни проблеми би могъл да се здобие с способността да вижда единствено с смартфона си, например. Същото въжи и за нашите крайници, ако някой е изгубил ръка и крак то този човек, посредством протеза и мозъчен имплант, може да контролира движенията си много по-точно и прецизно. Ползите без съмнение са много. Дори някой ден хора с Алцхаймер и Паркинсон може да водят един доста нормален живот. Като всяка нова технология и тази е обвързана с немалко количество страх в обществото. Защото, както знаем, големите корпорации не са наши приятели. Тяхната цел е да предоставят някакъв продукт, от който те самите да печеят пари. По тази причина, доктор Рай Грин от имперския коеш в Лондон преди няколко години каза, че идеята да се извършва мозъчна операция върху здрави хора, без да има нужда, е дълбоко тревожна и ненужна. Стига само регулаторите да си вършат работата. Подобно чипиране на здрави хора може да бъде доста контролирано. Въпреки това, в интернет има огромно количество видеа и статии, в които се говори, че компаниите за чипиране ще подчинят човечеството, което е меко казано абсурдно. Първо, не живеем в матрицата. И второ, това би довело до нестабилност, бунтове, безредици и анархия. Все неща, които не са много добри за економиката. Слава Богу, че живеем в Европейския съюз. Една от причините да се радваме е политиката им през последните години за защита на хората от големите корпорации. Така че стига регулаторните органи да си свършат работата, иновациите от корпорациите ще са единствено в наша полза. А сега с Мъфин ви казваме чао и до следващия път. Ей!